Телевизия Европа, гледате Свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Продължаваме разговора с депутат от ГЕРБ Младен Шишков. Темата, която ще видите изписана като тема за разговора сега е как магистралите съкратиха разстоянията в Европа. Няма много да се чудите, за да стигнете до откритието, че всъщност идеята за такава тема за разговор е насочена към смисъла и стойността на магистрализирането, на разгръщането на модерна инфраструктура в нашата страна, която от 11 години е пълноправен член на Европейския съюз, с идея да се ускори придвижването на хора и на стоки, да се създаде едно усещане за много по-голяма близост. Магистралите и тяхната скорост, възможността да се придвижваш по-бързо, европеизира. Това дава друго самочувствие. Това прави така, че една нация да изпитва съпричастност в много по-голяма степен с страни и центрове, разстоянията, до които само до преди години са изглеждали едва ли не непреодолими. През 2003 година за първи път бях в Португалия по един проект, свързан с разработка по изследване на португалската революция срещу диктатурата на Салазар и Марсело Каетано. И едно от нещата, които научих там, е, че първото нещо, което е направила Португалия след като става член на Европейския съюз, е построяването на магистрали. Няма по-прекрасни пътища или поне едни от най-прекрасните пътища, които съм виждал, бяха там. Защо? Защото свободното движение е в сърцето на идеята за свободна и обединена Европа. И затова сега още нещо ще кажа. Темата за магистралите и съкратените разстояния не е толкова експертна, колкото политическа тема. Нали така? Прав ли съм? Точно така е. Бих казал, че това е жизненно важна тема за жителите на която и да държава, особено за България, тъй като знаем, че ние изостанахме доста в годините с изграждането на инфраструктурата, в частност магистрали, първокласни пътища, скоростни отсечки и така нататък. Бих казал, че това е кръвоносната система на една нация, на една държава. Без нея нещата се случват по съвсем различен начин. Затрудняване в комуникацията, затрудняване в предвижването, проблеми с доставки, проблеми с търговия, проблеми с връзки с отделните градове. Знаем, че само да довършим, да, нямам се... Тезата на нашите опозиционни, така бих нарекал, лидери е, че асфалт не се еде, но всеки един от тях признава, че асфалт е необходим. Без асфалт нещата не се случват. Без асфалт хляба ще достига много по-бавно до там, където има нужда. И много по-скъпо. Това е по-важното. Да. В днешния забързан така свят, бих казал, че информацията е най-важният ресурс. И когато ние нямаме връзка, когато нямаме времето да получим тази информация, ние изоставаме. А това не е добре за развитието на нашата нация. По един парадоксален начин темата регионална политика и в частност изграждането на магистрали би могла да бъде ключов елемент както в кампанията за избори за Европейски парламент, т.е. европеизирано ниво на говорене, така и в следващата, която предстои, кампанията за местна власт. Как си представяте специфичната разлика в политическите и комуникативни езици, с които обяснявате темата регионална политика в контекста на европейските и в контекста на местните избори? Всичко е взаимно вързано. Няма разлика между национална и местна власт. Всички управляващи се борят за благоденствието на хората, за осигуряването на по-добри условия за живот. И в контекста на европейските избори е много лесно, защото
Ние вече имаме своя пример. Може да посочим това, което беше изградено през последните няколко години благодарение на европейската солидарност, включително магистралите, включително цялата инфраструктура, която беше създадена, включително образователната сфера, включително, пак казвам, канализации, водопроводи, пречиствателни станции, реки, корита, всяко нещо, което европейската солидарност е дала възможност да бъде използвано, то е било възползвано, е било използвано по максимален и оптимален начин. Така че е много, много е лесно да покажем, че благодарение на това, че Европа я има, благодарение на това, че европейските фондове са активни и работят, не са спрени за България, ние успяваме да се развиваме с бързи темпове, успяваме да създадем така много по-благоприятна среда, както за служителите, така и за инвестициите, така и за бизнеса. И отваряйки нови работни места, ние създаваме условия пък и за повишаване на доходите на хората, което е крайната цел на нашето управление. Казвате, по-лесно е да се говори в контекста на европейските избори. Дали е по-лесно? Разбира се. Направете едно сравнение, просто експериментираме сега, за да видите, че всъщност говоренето никак не е проста работа и изисква инвестиция от познание. Как се съотнасят проектите и резултатите от пакта за стабилност, който беше разработен през 99-та година като опит да бъде изграден икономически контрапункт на режима на Милошевич? С европейските политики днес, когато България е член на Европейския съюз. Какво бихте могъл да кажете? Аз смятам, че разликата е осезаема. В какво се изразява? Както в инфраструктурно отношение, което е, пак казвам, едно от най-важните неща, които трябва да се случат в една държава. Също така и в чисто, бих казал, икономически план и усещането на населението за по-голяма свобода, за повече възможности за придвижване, за повече възможности за търсене на работа. Това са важни неща, от които се нуждаят хората, в крайна сметка. Ако не съществуват такива условия, ако това те е бъдат потиснати, тогава стигаме и до... Помните ли кои бяха приоритетите за Балканите в тази им част от гледна точка на пакта за стабилност? Коридор номер 4, да. Коридор номер 8, коридор номер 10. Кой от тях е реализиран? По всички се работи. Всички се работи. Все още, за съжаление, изоставаме, но се работи. И ако не бяха тези събития, които се случваха през последните няколко години, именно свалянето на едно правителство, идването на власт на други, прекъсване на процесите по кандидатстване, реализиране на еврофондовете, смятам, че по-голямата част от тях ще бъдат реализирани вече. Ето, например, България подписа договор с Македония, който е ключов и който е предмостие към Преспанския договор. Точно така. Как е обвързана инфраструктурната политика и изграждането на пътища, на ГКПП-та и на други инфраструктурни облегчаващи съоръжения с този договор? България вече има споразумение както с Македония, така и с Сърбия. Знаем, че имаме един участък, който от Калотина до София все още не е така достатъчно добре развит и реализиран. Това е една от ключовите идеи на настоящото управление, да бъде изградена там скоростна отсечка, така че действително от Лондон до Техеран буквално да има магистрален участък. Така че ние участваме активно в международните отношения по изграждането на тези коридори, които вие цитирате. Според вас, каква е причината до сега да няма такава изградена връзка с Скопие? Да се стига за 4 часа по лоши пътища, вместо да има една ярка магистрала, каквато впрочем няма и до Белград, добре, че се строи на парче сега. Те между другото приключват вече в сръбския участък, мисля, че даже приключиха магистралата. Кой това? От Ниш до границата? Да. Значи, при нас е проблем. Да, причините за всички несгоди са политически. Цялата тази конъюнктура, която наследихме през годините, до голяма степен липсата на комуникация с страните от Западните Балкани през годините, всичко това доведе до забавяне на процесите по комуникационна обвързаност и изграждането на инфраструктурата. Както в железопътния транспорт, така и в сухопътния.
Ето виждате как дори в рамките на няколко разменени реплики за няколко минути тук излизат определени елементи, които биха могли да бъдат основа за едно цялостно говорене от гледна точка на обвързването на регионална политика и европейски избори. Значи имаме веднъж българската инициатива за разширяване на Европейския съюз към Западните Балкани. Тази инициатива позволява съсредоточаването на внимание върху инфраструктурни проекти, каквото беше привлечено и по време на срещата в Лондон с инвеститори. И въобще е разгърната една такава политическа и експертна концепция по тази тема. И в този смисъл е страшно важно това да бъде изпреварващо говорене, при това основно в платформа. Има ли вече ГЕРБ готова платформа за европейските избори? Все още се разработва такава платформа, но факт е, че трансграничното сътрудничеството през последните година-две от настоящия мандат се развива в много така силна посока и факта, че премиерът господин Борисов е признат вече като един така утвърдил се лидер на Балканите, е достатъчно красноречив за това, че се води много сериозна политика в посока приобщаването на Западните Балкани и изграждането на така силна балканска, бих казал, териториална единица в нашия регион. Какво ще бъде мястото и така относителната съдържателна роля на темата регионална политика в европейската платформа за европейските избори на ГЕРБ? Как мислите? Би следвало да бъде основно. Би следвало да бъде, да има основна роля в регионалната политика, тъй като крайният продукт, който генерира едно управление, е насочен към регионите. Това е нещото, към което се стремят всички. Така че хората от регионите да бъдат задоволени от своите потребности, това, което те искат да го получат. Във всеки един регион си има своите специфики. Знаем сега, примерно, в северо-западната част на България има доста голямо изоставане. Нещо, което в момента се, бих казал, наваксва сериозно от настоящото управление. Знаем за скоростната отсечка и магистралата от Ботевград до Видин, която тепърва ще бъде изградена. Магистрала Хемус, връзката между Велико Търново и Русе. Въобще всички тези важни, ключови елементи на инфраструктурата се работи много активно върху тях, за да може това изоставане, което го имаше през годините, да бъде наваксано. Какъв е екипът? Те по тематични зони или работят по подготовка на европейската платформа или един екип, който събира цялостно и прави... Всеки един експерт предлага своята концепция и накрая вече се събират в прес-центъра и в щаба и се обобщава цялата тази информация, се извлича най-доброто и се създава по този начин платформата. Трябва ли още нещо да се направи, за да бъде разсейвано и така противодействано на опитите за опозиционна деструкция и така компрометиране на усилията в регионалната политика с цел да се извличат опозиционни дивиденти? Какво според вас трябва още да се направи? Необходимо е повече говорене, необходимо е повече разясняване, необходимо е повече информация, необходимо е повече активност от наша страна, защото в крайна сметка в това, в което сме най-силни, ние биваме удрени и то по много жесток начин, а не бива да го допускаме. Трябва да покажем своята позиция, да покажем това, че въпреки всички пропуски и дребни грешки, ние не сме... бих казал, демоните, които се опитват да ни изкарат, защото голяма част от опозицията говорят изключително с твърд и груб език, което понякога накърнява и така личното достоинство на част от колегите. В крайна сметка всички сме хора, всички сме грешни, но това, което се прави за България е видно, това, което се прави в регионалната политика е нещо изключително позитивно, положително и полезно за населението. Така че ние трябва да го показваме, ние трябва да го демонстрираме всеки един ден. Нека да поговорим малко за Северо-Западна България, защото наистина от години при това незаслужено се струпва като вина на управлението на ГЕРБ.
Дори с аргумента, че от 10 години ГЕРБ е на власт, mm-hmm. макар че с много доста важни... По-малко. Първо е доста по-малко, второ с много важни бележещи поврат пробиви, като това на Орешарски. Орешарски. Но да кажем, внушението е от 10 години е ГЕРБ, те носят отговорност. Какво е обяснението всъщност за дисбаланса между Северо-Западна България и Юга? Всъщност, то е много тривиално, бих го нарекал, и е свързано отново с инфраструктурата, отново с магистралите. Когато беше изградена автомагистрала Тракия изцяло до Бургас, развитието на икономиката в регионите, които се намират в близост до автомагистрала Тракия, е в пъти по-интензивно от това, което се случва в Северна България, там, където няма комуникационен достъп. Изграждането на икономическите зони, аз поне съм от такъв регион, от Пловдивския регион, има няколко икономически зони. Там нещата се стоят по съвсем различен начин. В Благоевград по същия начин, там има доста икономически зони вече. Развива се бизнес. Тук в София, разбира се, е концентрирана голяма част от производството, от голяма част от икономиката. Но липсата на връзка между София и Варна, липсата на връзка между София, Велико Търново, Русе, ако щете, Търговище, цялата тази, този край на България е важното и фундаментално условие за липсата на развитието на инвестициите. Няма инвеститор, който да иска да инвестира в регион, в който няма достъп до отделните градове. Тъй като, вие сам казахте в началото, че когато няма комуникация, когато няма, когато времето за доставка на една стока или една услуга е два пъти повече от нормалното, инвестицията тогава не си струва. Просто точно така. Това е причината. Основната причина е липсата на магистрала. И в момента точно това прави правителството. Отдели 1 300 000, т.е. 1 300 000 000, за изграждането на един доста голям участък от тази магистрала, като перспективата до края на 2024 година да бъде изграден целият участък до Шумен. Което вече ще отвори вратите за цялата Северна България, включително и за Видинския регион, Русе, Велико Търново и така нататък. Тоест, ако използваме една метафора, нали, белият дроб има две така полукълба. За сега България е била с едно цяло инфраструктурно магистрално полукълбо за дишане чрез придвижване. Тоест, защо правя това сравнение? Защото магистралата филтрира енергия, дава възможност за много по-ускорено развитие. Дори можем да кажем, че това е едно обвързване, може да се получи производно магистрали за европейско развитие на България, нали, като производно от името на политическата партия. И в този смисъл идеята за Хемус създава вече баланс и дава шанси на онази част на страната. Точно така. Ето по този начин, например, изглежда напълно, ако бъде разгърнато като изпреварващо говорене, ми срещу такова нещо опозицията не може да каже нищо. Приемам вашите препоръки и така с отворено обятие и съм абсолютно съгласен, че трябва да акцентирам върху тази тема, защото и опозицията признават, че е необходимо и опозицията го искат. Въпросът е, че това тяхно говорене понякога би могло да съсипе тази добра инициатива, защото визирайки начинът, по който те представят информацията, начинът, по който ще бъде изградена тази магистрала, едва ли не тя е опоръчена, което въобще не е така. А точно обратното, ние вкарваме повече държава в изграждането на пътищата, средствата, с които се изграждат, са държавни и ще останат в държавното предприятие, нещо, което е изключително важно. И в крайна сметка контрола върху изграждането ще бъде много по-засилен и много по-усезаем. Значи, нещо, което аз съм го виждал с очите си. 99-та година, декември, 10 декември, няма да забравя, това е заседание на Европейския съюз, на високо равнище, съвета на Европейския съюз в Хелзинки. България получава покана за пълноправно членство в Европейския съюз. Да започне преговори за пълноправно членство. БСП вместо да се зарадва и да подкрепи, това започва най-яростно. Просто с безогледна
обидна риторика да охулва и да казва, че това не е заслуга на тогавашното дясно управление, а е в резултат на сервилна политика към НАТО, нали, срещу Милошевич и така нататък. Да. Днес можем убедено да кажем, че когато БСП е в продължителна опозиция и вижда, че стратегическата инициатива им се изплъзва, те стават безогледни. Те дори не се съобразяват с това какво е важно за нацията като национален интерес. Охулват. Значи тогава защо сме получили покана за начало на преговори? Нали? Заради сервилност. Днес магистрали, ама асфалт не се яде, ама корупция. Това означава усещането от тях, че губят инициатива. И въпросът е да не ви е страх да им влизате в остра битка при това изпреварващо. Ми не бих казал, че не е страх. Премиера каза, че се изгушвате. Това, премиера това, което... казва, свивате да. Си и не им реагират. Така е, но не знам дали сте проследили последните новини. Преди миналата седмица получихме информация, че колегите, на колегите от БСП е забранено да влизат в едно студио с нашите колеги от ГЕРБ. На тях им е забранено да влизат тук. Да. Добре, че има двама-трима смелчаци, истински герои на свободата на словото, начало с Сашко Симов. Да. Така че ние не се притесняваме от това. Всеки един диалог, всеки един диспут, всеки една дискусия с тях е добре дошла за нас, тъй като ние тогава казваме истините. Имаме възможност да опонираме, имаме възможност да предоставим цялата информация. Без тях може да казвате истина. Можем, съгласен съм. Така че важното е да свикнете и без опонент, защото така ще ви играят, ще ви дразнат и ще ви късат нервите. Но това беше много важен разговор. Благодаря на Младен Шишков за участието му в него. С това се разделяме. Сега се чуда да говоря ли още 5 минути, за да ядосам Боряна и да я накарам да влезе в студиото или да се държа прилично и да кажа, че има новини. Прилично ще се държа. Отиваме към новините.